Здравейте, приятели, аз съм мистер Джакпот и в днешното видео, както виждате, ще отваряме чувал пълен с неща от Temu. Преди да започнем да бъркаме в чувала пълен с тайни, ето и няколко оферти специално за вас. Първо, за всички нови потребители, ако се харесате някои от тези продукти, които ще видите, ще можете да го вземете само за 1,90, като напишете този код в търсачката на Temu или просто цъкнете на първия линк долу в описанието и там ще намерите пълния списък от продукти, които са в турбата. Оферта номер 2. Ако изтеглите мобилното приложение на Temu от моята връзка или използвате моя промокод, който е този, независимо дали сте стар или нов потребител на сайта, вие ще получите купон на стойност 200 лева. Оферта номер 3. В тази турба има много яка тонколонка, която по принцип струва 47 лева и само вие може да я вземете за 6,27 отново чрез моя линк, който е долу в описанието. Сега е времето да дадете лайк бутона на този клип и разбира се да дадете една мръсна газ долу в коментарите и пишете искате ли да виждате още такива анбоксинги. Сега е време да поставя тази турба долу до мене и да почнем да варим едно по едно нещата и да ги гледаме. Започваме с тази тонколонка, която ви казах, че това е моята специална оферта за нея и моя фаворит в тази поръчка, която по принцип е 3000 ампер часа батерия има. Има 20 вата бас. Почваме да премахваме найлона и зелот. Да видим какво има в кутията. Много яко изглежда и аз много се я харесах. И наистина само за 6 и някакви 20 стотинки може да я вземете. По принцип, и аз сега да видим. 10 часа не дава музика, 20 вата има бас и изглежда много премиум. Изглежда мега яко. Дали ще има ток в нея? О, даже има ток. О, не знам дали чухте, обаче вижте колко е яко. Свети и пее, което е бомбастично. За жалост не мога да ви пусна някаква музика, защото YouTube ще ме копи страйкне. Да видим какво има още тук в кутията. Много яко изглежда премиум. Наистина, аз нямам такава колонка и исках, затова си поръчах. Ето, първи продукт, 10 от 10, просто сигурен съм. Е, какво става тук, има за карти, жакови, SD работи, за зареждане, няма кабел за зареждане, или има е тук долу на дъното, ама после ще го изчагъркаме, да видим дали ще намерим кабела. Много яка тая колонка, доста голяма е, тежи се стабилно, много готино свети, нямам търпение да дам мръсната газ на звука. Отиваме към продукт номер 2 и посягаме към чувала и вадим втория продукт, който е прахосмукачка, малка ръчна, която смучи и издухва всеки един, който е правил ревю на Temu продукти, винаги се е поръчвал някаква такава джаджа, аз нямам такава и ще я ползвам главно да се чистя клавиатурата, бюрото и компютъра. Интересна кутия и сега да отворим, да видим какво има вътре в кутийката. Имаме книжка с указания, добре. Охо, ето ги приставките, ето ги нещата, подреждаме ги тук, трябва да има няколко приставки. Кабел за зареждане, имаме малки четки, големи четки, всякакви четки, по принцип я дават за кола. Не знам за колата колко свърши работа, но аз се вземам за компютъра да издухвам просто прах или да смуча прах. Ето я и нейното величество. Вакуум прахосмукачка, батко. Я да видим, има ли ток? Това работи, бе! Това работи, бе! Ле! Издухва, я! Добре, бърз тест! Засмуква, яко засмуква, има и батерия. Не знам, харесва ми, със сигурност мога го използвам и като сушуар, ама не знам, ще видим. Харесва ми, че има две степени, хем да духа, хем да смучи, така че перфектно. Да видим обаче колко ще върши работа тук в света. Прибираме се прилежно нещата, имаме указания за приставките, които са готини. Прибираме се нещата вътре, кабел за зареждане. Така. Нова кефи такива, много са кефи такива боксинги. За първи път ми се случва да имам толкова много продукти, които да ви покажа и да разопаковаме заедно. Колонката 10 от 10. Нямам търпение да набича музиката. Добре, сега това отива надолу и отново бъркаме в турбата, без да гледаме. Ей, тука набарах някаква кутийка, някакво пликче пълно с нещо. Я да видим сега. Да видим заедно какво има тук. Отлепяме бъбълсите. И варим черна кутийка. О, аз се сещам какво е това. Сещам се. Поръчах си. Сега ще видите какво. Поръчах си. Инструменти. Инструменти се поръчах за вкъщи. Отверки различни. Клещи. Рулетка. Макет по нощи. Трябва да има тук в този сет, който е уж го дават за ремонти. Отваряме малката кутийка.
Опаля! Чакай да подпрем е така, за да може да се вижда. И да почнем едно по едно да варим. Имаме фазомер. Фазомер, няма бъркате в контакт, те е пере тока. Имаме малко макетно ножче. Добре, да режем. Трябва внимавате с него. Имаме еврейски звезди ли се казваха това. Това е много полезно. Добре, имаме различен сет битове. Различен сет битове имаме за тази отверка. За тази отверка, която е малко малка за моята ръка, ама пак ще свърши работа. Ето, штрак. Дори са магнитни. Малка отверка, да си джиджавкате тук, да се таковате. Имаме, добре, супер. Имаме клещи. Всичките видове различни отверки ги имаме, което е готино. Имаме малки клещи, с които можем... Не са много малки, но пак ще свършат работа. Трак, трак, трак. Режат, кълцат и вадят. Имаме и рулетка, която е 2 метра в тази кутийка. Идеално! Перфекто! Колко санта? Штринг! Добре! Добре! Окей, доволен съм от този. Доволен съм от този сет, който ще ми свърши работа. Тук е изкъщи, ако имам нещо да правя. Ей, сега примерно в петък ще има стрим, където ще разглобяваме волана, за да го изчистим, и този сет ще ми помогне страшно много, особено ей те малките. Така че, елате на стрима, Mr. Jackpot във Facebook, Mr. Jackpot в Twitch. Ще ви чакам да разгубим волана, ще ползваме този сет. И вадим продукт номер... Вече не знам кой е подред. Вадим тук една възглавничка. По принцип тая възглавничка трябва да е за кола, но аз я взимам тук за стола, защото това ми хареса, че е черна. Ето, идеална възглавничка. Добре, следващ продукт. Я да бръкнем да видим. Оп. Тук пак някаква кутийка. О, масажор, батко. Масажор, вибромасажор. За гръб и за цяло тяло. И този продукт много чаках, защото е много хубав. На мене ми се схваща редовно гърба от сидене на този компютър по 10 часа. И с този уред ще си правим масажи. Я да видим сега какво има тук. И дали най-важното има батерия вътре. Батерия дали има, батко? Пиши, че има лонг живот на батерията. Отваряме този масажорен уред. И отново имаме книжка с описание. Добре. Имаме кабел за зареждане и различни приставки, които може да видите. Ето, так, слагате си го. Я да ползваме тая загръбнака, точно е така, так. Ой, той свети, вати! Той свети! Я да видим сега. Слагаме това. Штринг. Така ли се слага? И как се пуска, бе? Къде ми клопчето? Сега няма ток. А, има, бе. А, ето. 95, даже светна. Как се пуска? Ой, тръгна! О-о-о! Добре, ма... Мале, това колко е мощно! Уоу! Това колко е мощно, батко! На крака? О, да! Това ще върши работа! Сега как да го спра? Спри се! А, добре, трябва да го задържим да го спрем. Идеално! Супер! Масажор! Топ! 10 от 10! Прибираме се го прилежно! А, поръчах си една чистачка за колата, която посредством нея... Тихо е, колонка! Ето, виж, сама се изключи. Посредством тази далавера, виждали сте ги по автомивките, избутваме водата, след като си измим колата и я подсушаваме, деца вика. Сега е сега да отворим да видим. Тя е силиконова. Тя е силиконова и е мекичка. И е така. Ое! И след като избутаме водата от автомивката, вземе си една кърпа. Една кърпа, с която ще подсушаваме. Тая кърпа обаче на снимките изглеждаше по някакъв друг начин. Тук ми се струва малко малка, но е мекичка. Я да видим. Не е много малка. Това е за подсушаване на колата. Да видим надолу какво има. Някаква кутийка набарах. Малка кутийка. Ей, това е сет за да примахва дръскотините от боята за метал, за боядисани части. Не знам дали ще го ползвам, но ми се стори интересно. И моята кола има тук там е някоя друга дръскотинка, така че мога да пробвам на едно-две места и да ви кажа това дали ще свърши някаква работа. Оп, имаме си, ето го, продукта. Имаме си вътре и малка чечица, която, так. Но е това пълно, бе. Браво! Това го поставяме, капваме това и почваме така да масажираме. Оп! Айде! Сега,
На първия ред седалки, на първия ред седалки в моята кола имам USB-та на таблото, фабрично, но на втория нямам. И шефката почти винаги, когато пътуваме на дълъг път, остава без батерия. На задния ред имам само 12 волтов източник. И отдавна се каних да я купя зареждачка за телефон, за да може да си зарежда телефона, а не да опъвам един голям кабел от таблото до втория ред. То си има дисплей, има 4 гнезда. Бързо, бавно зареждане. Вижте колко USB-та има. Две сини, едно зелено, едно оранжево. И показва колко волта зарежда. Така, ето го. Даже имаме и малко найлонче на дисплея. Штринг. Махаме го, отлепяме го. И да, това се е чарджер. Имаме супер чарджер оранжевото. Другото е на 3,1 ампера. Другото зеленото, не го знам какво е. Фенерче! Това също за колата съм си го поръчал. Фенерче с самозареждаща батерия, за да не се набутваме да даваме пари за батерии. Ето имаме малко кабелче за зареждане. Той дали ще има, това фенер дали ще има такова? Дали ще има ток? Ето какво представлява. С огромен, огромна лупа. Може да няма. А, има ток, бе. Има ток, бе. Гледай какво става. Ле-ле. Той има различни функции, между другото. Мога да прави различни ефекти, ама трябва да видим. Вижте, тук има лампа, друга има. Има една, две... А, има фул батерия. Фул батерия, обаче трябва да видя... Ето в указанието, батко, това как ми светна в очите направо, няма ви казвам. Ай, има майко. Добре, има... Това... Чакай, айде спри се, бе, брат. Не виждам. А, добре, двойно натискане. Един път светим насам. Доста добре свети, бе. Доста добре свети. Ехо, чуваме ли са? Ей ви малко в очите, да видите какво е. Доста яко свети. А, смисъл, тука осветлението ми е мега силно. И в момента е ден, а сега вече е нощ. Е, мога да видите колко яко свети зад мене. Добре, мамо, нямам търпение да стане вечер и да почнем да светим. Гуд, гуд, добро фенерче. Какво остана? Опа, вадим. Понеже карам комби, нали знаете, като карате комби, и багажника ви е супер голям, обаче неорганизиран. Сега това е една турба. По-скоро куфарче до напреново, което ще се събирам някакви дребни работи в него. Нещо като органайзер. Нещо като органайзер за багажник. Трябва да видя обаче как да го организирам. А, ето бе, то си е организирано. Ей, това представлява. И в това се слагате всичките неща в багажника. Той има лепенки, направо си го залепете за багажника. Много добро нещо. Сега да видим какво остана още тук на дълбокото. Остана, разбира се, едно точило за ножове, защото вкъщи винаги ножовите ми се изтъпяват и трябва да ходя на ножар да ми ги точи. А това е перфектното, такова не знам дали как ще работи. Перфектното точило за ножове, тук има някакви работи. А, то има различни, едното вижте е с метално, другото е с нещо друго. Ще го тествам и ще ви кажа дали бачка и дали се заслужава, беше някакви стотинки. Трябва да видим какво има друго. А, ето го и кабела за това, което е отново за колата. Как се отваря това, бе? Кръцнахме леко и кабелчето дебело, оплетено, идеално. Идеално, слагаме го на суперчарджер, така те. И шефката вече има ток на задния ред седалки, което е топа. Остана ли още нещо? Последното нещо в турбата. Това не знам какво е. Поръчал съм няколко неща за мене, предимно колоката, фенерчето, масажура, няколко неща за кухнята и за вкъщи, като комплекта за с отверки, точилото и... Ой-ой-о! За малко е свободна. А! Ето го, бе! Ето го, ренде! Рендето е мега остро. Сега даже усетих как ма бодна. Ето го и последния продукт. Това е! Надявам се този анбоксинг да ви е харесал. Пишете долу в коментарите, искате ли още такива анбоксинги. Аз супер носа кефа на колонката, на фенера, на масажура, на правосмокачката. Яки работи за стотинки от тему. А колко са качествени, не знам. Използвайте промокода долу или линка, ако искате и вие да вземете някои от тези джавки на преференциални цени. Аз бях Мистер Джакпот, надявам се клипчето да ви е харесало. Ако е така, оставете коментар и една мръсна газ. Чао и до нови срещи!